Ето тук сме, пак ще сега какво ще ви покажем. Може да бързо веднага да ви размажем, защото с текстовете си няма да покажем какво точно можем, а на фристайл изобщо няма да се изложим. Сега ще ви покажем точно какво можем, как патрона на путката ще си сложим и веднага ще стираме всички бокуци, които ни се пречат на пътя. Тук напука влиза маста и сега ще ти покажа какво значи фата. Ще да прави на мене, разбираш ли, братле? Не ме питай кой съм аз, питай кой е той, бе. Защото съм най-ненормално толкова пале, която има глава за много кисти, бе, братле. Но не само за това мисля всеки ден. Защото съм много откачен, най-малко ненормален, дори олигофрен. Всеки път с различни имена ме наричат, обаче никой не смее срещу мене да срича. Защото не ме обича, може би, или най-малко път през мене зрича. Завича се, той в най-добрата сила. Няма да ти казвам, че се удрям в сила. Винаги хила, аз влизам сега, няма да те мятам на букука, защото най-добре го правя. С микрофона слага си антифона. Въобще не ме бе, защото аз фристайла си върта, бе, братле. Едно време римите вече ме вдъхновяват. И когато римите ми записани в главата ми остават безоблемни влизат. И както казвам си ми се сега. Спирам отново и почвам напред, защото съм в реката не с микрофона, ами с пистолет. И го лепя на челото на греши, където вчера много пъти ми се прави, само че не може да поради като моите рими коради, като самурай на литът и не се пречета, като карате на литът най-добре. Ето чужи вокала, бе, братле, спирам се, за да продължи другото, братле.